фокус ли съм, не съм ли? Здравейте! И добре дошли отново в моя YouTube канал. Този влог, както сте видяли от заглавието, ще е малко по-хаотичен, защото има неща, които искам да ви покажа. Първото нещо, което ще направим е пролетно почистване. Навън вече е истинска пролет. Аз още държа зимните дрехи в гардероба си и нямах търпение да стане този момент, защото много обичам да подреждам, да почиствам и така да ми е хубаво, спретнато и навсякъде подредено. Когато е хаос и разхвърлено, не мога да правя нищо. Първо трябва да изчистя, да оправя навсякъде и после да правя каквото и да било, защото иначе не мога да функционирам правилно. Днес ще пречистваме заедно гардероба ми. Ще занеса зимните си дрехи при нашите и ще дам някой от дрехите, които вече я нося на сестра ми. Това е нейната любима част, така че нека започваме, няма да го повече време. Също си ви показах тук за какво става въпрос. Доста е разхвърлено и хаотично. Другото нещо, което ще подредим, е ето там отзад. И това тук всичко. Както и ще разкарам зимните якита. И да, основно ето тази част тук и ето тази част ето тук. Другото гардеробът ми е доста нефункционален, защото на тези рафчета не мога да си наредя хубаво дрехите. Винаги, ако сложа нещо отзад, търся го, падна тези отпред и става пълен хаос. Но един ден си мечтая да имам доста по-голям гардероб и да си нареждам дрехите по начина, по който искам и да са ми удобни за вземане. И наистина гардеробът е много по-функционален от този, но ще дойде този момент. Искам да ви покажа парфюмите, които, т.е. прасите шишета от парфюми, които бях оставила вътре. Това е нещо, което майка ми прави и някакси и аз съм направила, сега ще ги изхвърля. Правим го, за да миришат по-хубаво, разбира се. Да, не знам дали вие правите това нещо или сапуни. Между другото, когато бях малка, слагахме и сапуни. Сега нямам дрехи, когато тръгна да подреждам. Тези път 10 000 дрехи. Реално видях, че имам неща, които не съм носила от много време и ги махнах. Защото ако не нося нещо повече време, си казвам, че аз никога няма да го сложа. Това от този сорт, това ще ми потребва за еди си кога, може да го пронося еди си кога, повече не. Съм доволна от това, което направих ето тук. Сега ще откоча и да подредя набързо другото шкафче. Там са основно спортни дрехи. Затрупала съм се с много спортни дрехи, които вече не нося и не харесвам. И съм решила да си направя едно почистване там, за да може да си взема нови дрехи и да имам повече мотивация за тренировки. На мен лично това ми действа много мотивиращо, когато имам нови дрехи за спортуване. Затова сега ще видим какво ще махнем от там. Ето как стана тук. По принцип обичам спортните дрехи да си ги подреждам ето така по цветове. От по-тъмни към по-светли. Тук едно синьо ще го премести сега ето по-нагоре. Но ми хареса колко по-подредено изглежда. И тук. Тези малки шкафчета. Сега приключихме и тук. Съм доволна от резултата, много по-добре се чувствам. Ще приготвя всички дрехи, които трябва да занеса към моя роден град. Ще се оправям за тренировка. Това ще го свърша също, може би утре, но то няма да отнеме никак много време. Сега ще ви взема с мен на тренировка. Така, обратно от нас, където събирам багаж, защото утре се прибирам в моя роден град, Долна Митрополия, за около 3 седмици. Налагам се да бъда там. Тук е един безпорядък, но стискате палци да събера всичко, което искам да взема. Имам някои зимни дрехи, които имам да връщам на там, понеже тук няма много място. Но оправям се и ще се видим малко по-късно.
Между другото, този крем за тяло, който ви казах преди малко от Rituals, е жесток с аромат на черешово цвяте и оризово мляко. За първи път си взимам. Имала съм техните душ гели. Това е Ritual of Sakura. Имала съм белия душ гел, черния и червения. И трите много ми харесаха. Но за първи път ползвам крем за тяло и наистина много ми харесва. Мириша от 1 час. Много яко. Определено си заслужава. Добро утро! Днес е разпети петък. Няколко дни не съм снимала нищо, защото не съм правила кой знае какво. Но днес е почивен ден. Сега ще ходим с мама и сестра ми до село да видим баба и дядо. После ще ходим до града, за да напазаруваме някои неща. И много се вълнувам, защото днес ще пробвам да направя една торта, която никога не съм правила, но много харесвам. Торта Павлова. Аз от малко харесвам целувки и сега, като ще се пробвам за първи път да я направя, много се вълнувам. Надявам се да се получи. Разбира се, ще ви снимам и ако се получи, ще ви оставя и рецепта точно как съм я направила. Но да, общо взето това ще правя днес. Ако гледате този влог, най-вероятно ще са минали великденските празници, но се надявам да сте си изкарали прекрасно с семействата си, да сте хапнали добре козунаци и наистина да сте си прекарали едно прекрасно време с тях. Тръгвам сега за село и ще се видим малко по-късно. Се да приключа този влог тук. Получи се много интересен и различен. Надявам се на вас да ви е било приятно за гледане. Ще остана тук още около седмица. Ще правим още интересни неща, които ще можете да видите най-вероятно в следващия влог. Доста селска работа също предстои. Аз снимам. Ние сега правихме различни неща, но мисля, че всеки път, когато лично аз гледам нещо, което се прави на село, и едно така топло чувство се заражда у мен. Но ще видя какво ще успея да снимам. Ще ви покажа още неща. И благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в следващия влог.